Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Добра стига! Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Днес, за пореден път, ще се опитам да предизвикам откровенията на Стефан Цанев, този жив класик на българската литература. На шега на майтап, но стигна до брега на 80 годишните и не знам дали ще ми бъде по-лесно от това да разговарям с него, но моля ви, последете следващите минути, защото съм сигурен, че или аз ще се спъна в някое камъче, или той ще ми каже нещо, което чакам с нетърпение и ще стане един невероятен разговор. Убеден съм. Добър ден. Няма да лаза по нервите, обещавам, защото съм правил толкова много интервюта, по толкова много поводи и всичко това е било и във Варна, и в Балчик. Не много интересно и знаково за мене да разговарям с 80 годишен жив класик. Само как звучи. Оплашихте ли се от тези 80 години, като осъзнавате как стигнахте до тях? Гледам да не се замисля, защото невероятно е 80 години зад гърба ми, толкова малко напред. Човек се замисли, става малко тъжно. Но между другото, това ми се буди такава тема за размисъл. И сега пише една голяма поема, която се казва Небесна гледна точка. Небесна гледна точка? Да. И там се мъчат да си направят нещо като равносметка. Не на своя живот, а въобще какво е живота на човека, за какво се явяваме на този свят. Има ли смисъл или няма? Ние даже не си задаваме въпроси, а още по-малко търсим отговори. Да, може би аз не съм се задавал, но сега си ги задавам. Защото това са глобални въпроси. Това са въпроси, в които човек трябва да оправдае себе си. Иначе това да осигуриш живота си, да имаш достатъчно средства за живеене, да, дори да живееш честно, достойно, това не е достатъчно. За какво сме тук? Все пак, който ни е пратил, е имал някакъв замисъл. И ние трябва да сме наясно какво вършим на тази земя. Да, добре, пише стихове, пише книги, всичко. Въздействам на хората, но аз като същество, невероятно, аз много обичам да се вглеждам в звездите и въобще бих посъветвал всеки човек поне веднъж на месеца да отделя 5-10 минути да се вгледа в това безкрайно чудо, което е необяснимо. Какво е то? Какви са тези звезди? В какви закони се движат? Защо? Кой ги е създал? И пак въпросът за какво са те? И може би ще осъзнаем колко сме дребни, нищожни и нашите битки колко са смешни, сравнени с това, което представлява тази вселена над нас. И същевременно невероятното чувство, че може би сме единствени, че може би няма друг разум в тази вселена. Много е вероятно да сме само ние. И тогава нашата отговорност или тая глупа дума, но нашето чувство за уникалност, за мисия става огромно. Става огромно. Просто и човек почва да се чувства абе, не съм случайен. Сигурно съм много важно създание на тази земя. И трябва да оправдая. Но на повечето от хората страдат от битовизма си, от дребнотемието си. Те не излизат от тази кошара, не излизат извън тази ограда. Как си задават тогава тези въпроси? Не знам. Сега си спомням един уникален случай. Дали имаше един спектакъл «Любовни булеварди». Беше забранен на времето. Да. Това забраната не е важна. Имаше нещо, което не мога да забравя до ден днешен. Дойдоха тогава от Централния комитет на Комсомол. И ми казаха, вие знаете ли, че
А понеже в този спектакъл ставаше дума именно за смисъла, не за бита, а че бита не убива година, година, след година, 40 години, 50 години, и когато ти осигуриш бита, си задаваш именно този въпрос. За това ли живях? Да си купя това, да си купя апартамент, това ли е целта на живота? И това момче дойде и ми каза, ако този въпрос вие го поставите, ако този спектакъл погледнат работниците от Кремиковци, те ще ви убият с камъни. Защото те ще се замислят и няма да могат да живеят по-нататък. Вие не бива да задавате тези въпроси. Хората трябва да живеят със своите обикновени задачи в този живот. Иначе вие ще предизвикате трагически преживявания в тези хора. Това ми остана не забраната. Забраната, това не е важно, когато се случи. А това разбиране зловещо на този човек, че не трябва да караме хората да се замислят, защото ще ги направим нещастни. Това ме съкруши повече, отколкото всяка забрана. Забраната е физическа. Да, но малко са творците, авторите, тези, които боравят добре с белия лист и с молива или химикалката, да бъдат честни и отговорни пред всички тези проблеми, които са неизбежни. Те имат сетива за това, но колко от тях са толкова директни и точни, колкото един Стефан Цанев? Всеки си има правото да бъде такъв, какъвто е. Аз не обичам сравненията. В никакъв случай всяко сравнение е обидно, поне за едната страна. Защо? Има много талантливи хора. Аз съм бил обкръжен в живота си с, слава Богу, с много извънредно талантливи. Сега мога да спомена Константин Павлов, Христо Фотев, че то е достатъчно. Тези гениални момчета. От съвременните, младите, които вече настъпва едно поколение много мощно, на 40-50 годишните, родените в 70-те години, това е много мощно поколение литературно. Това е Елин Рахнев, Георги Господинов. И те завладяват и театъра, и киното, и всичко. И са мощно поколение. Аз надявам се от тях да дойде още по-добро поколение. И това е поколението на 30 годишните. Има един Васил Балев. Той пише така, както никой не е писал в българската поезия. Такива стихове. Друга поезия е вече. Така че нещата не свършват с мен, нито с Христо Фотев, нито с Константин Павлов. Идат нови, идат различни. Край няма. Това, бъдете спокойни за литературата, поне за литературата, тя е в добри ръце. Не знам кой е кодирал в българския народ тези таланта към поезията, но имаме предостатъчно. Но не се ли притесняват от факта, че така нареченото младо поколение, това, което идва след него, много малко чете? Так го виняват всички. Това не е вярно. Това не е вярно. Ма спомнете се сега във вашия клас, като сте били 30 души, да речем, колко са четели? 3-4. И сега четат 3-4. Не е вярно. Аз пък познавам хора, които четат много. Първо, ако си погледнем честно, какъв съм бил аз, да речем в 8 клас, каква култура съм притежавал, и вземеш най-случайно момче от 8 клас сега, сравнението е невероятно. Той притежава култура, информация поне 10 пъти повече, отколкото съм притежавал аз. Това е истината. Ние малко така гледаме тази въртележка, на мене ми е така, тя е смешна, защото всеки баща казва на сина си, какви бяхме ние едно време. И така, ако вървим назад, ще стигнем, че Питък Антропос е бил най-гениален. И викал на човека, какъв бях аз едно време. Не е вярно това. Аз вярвам, че стават хората все по-умни, все по-талантливи, все по-четящи. Не е вярно това. Това са такива повърхностни наблюдение, понеже има компютър, ами че компютър, като четеш, какво четеш? То също е книга, написана по друг начин, върху друг материал. Не бива да съдим
за да не бъдем съжени. Казахте го великолепно. Не искам пак да се върнем върху темата за историята и за училището, и пак за учениците. Защото много пъти съм провокирал преподаватели. Имах тинеръско предаване след Звънеца и почти всички историци, с които съм разговарял, съм зачел този въпрос за хрониките, българските хроники на Стефан Цанев. Историците не ги обичат, добре. Обичат ги. И дори казват, че с тях им е много полезно да убеждават децата за истината, за историята на България, на света. Тази посока, вие как коментирате учебниците по история, учебниците по литература? Дали това, което в момента е основа за образование на това идващо поколение, което твърди, че много талантливо, че чете, чете стойностни неща, след като ни показват такива безумия в тях? Вече това е друг въпрос. За образователната система аз съм не обезпокоен, просто съм ужасен. Защо разваляме, говоря за средното образование. Ние развалихме нашето средно образование, защото наистина едно време средното образование беше много стабилно образование, много широко образование. Започва се с изучаване на латински, на риторика, къде са тия неща. Сега става все по-практично и по-ограничено. А доколкото учебниците по история, аз написах хрониките именно ядосан от това, което пише в учебниците по история. Най-страшното е, те са написани скучно. Не може за децата да се пише скучно. Даже поне и Максим Горки, дето казва, че за деца се пише по същия начин, само че по-хубаво. А не може една най-интересната наука, тя като приказка, писана с кръв, това е историята, ти да я напишеш по такъв скучен академичен начин, че да отвратиш децата да хвърлят учебника. Това се случва с моите деца. Затова седнах да напиша, не съм написал нищо особено. Не съм, аз не съм историк и следовател. Просто написах го четиво на образен литературен език. Това е разликата. Защо се е досъл, че съм го написал така? Аз исках да участвам в писането на учебник по история. И ходих при министър Игнатов ли беше в едно правителство. Той ми каза, не си правете този труд. Тук действат такива закони, групи, които няма да ви допуснат за нищо на света, защото става дума за тиражи, за печалби, за печалбарство. Тях не ги интересува какво ще бъде написано, а кой ще го пише. Това е истината. И е жестоко. Аз бих написал, без да искам никакъв хонорар, учебника по история, поне за малките, които да захапят историята. Да разберат за какво става дума. А бих ли направили такова нещо и за българската литература? Там колко от авторите лишават ни от техните неповторими стихотворения, с които са отгледани поколения българи, сега те са ненужни и са изхвърлени? Това вече е въпрос на престъпление с печална последствия, с печални последствия. Защото културата няма нужда от поддръжка. Аз нямам нужда от дотации. Аз си гладен да остана и който и да е поет, той ще пише и на смърт да го осъдиш, той до последно ще пише, както е писал Вапцаров. За образованието обаче не е така. Там се борави с невинни същества, табула раса, нали беше, върху този мозък започва да се пише и трябва да се пише много внимателно. И там да се пишат ценности, а не глупости. И образованието е страхотна отговорност за всяко правителство. Няма милост за тази безотговорност. Това трябва да се разбере. Аз пари и за култура, и театъра се справи сам. Обаче образованието не може да се справи само с хора, които не разбират от образование. Това е много отговорна тема. Много тревожна. И по това трябва да се бие наистина тревога и паника в нашето общество. Има ли създатен шанс да бъдете част от политически актив на България? А вие винаги сте отказвали. А знаем колко е важно хората на словото, хората от сцената, те да поведат народа, те да отварят очите. Не ви ли тежи това, че не се втурнахте в тези политически води?
никак даже. Даже аз се бях втурнал малко, но просто имах за цел тогава да в 95-6 година, когато трябваше да се свали от сцената комунистическото правителство, тогава се бях втурнал да изберем Петър Стоянов за президент, СДС да вземе властта. За съжаление, нататък нещата тръгнаха катастрофално и аз бях първият човек, който се обяви против тези хора, които избирах. Не става дума за Петър Стоянов, става дума за Иван Костов и прочие. Не съжалявам, не съм роден за това. Предлагали съм, мисля, че 3 пъти или 4 пъти да ставам министър на културата. Не е за мен. Само като си представя, че трябва да ходя на работа всеки ден и да се занимавам с бумаги, които не ме интересуват, и просто мога да припадна. Аз съм свикнал да имам свободно време през цялото време. Нищо да не ме кара да ми казват, трябва да направиш това, трябва да направиш това. Цял живот мога да се похваля сега пред тебе. Съм правил каквото искам. Да, забранявали сме нищо. Аз пак продължавам да се правя това, което искам, да пиша това, което искам. Цял живот не съм искал никаква друга длъжност. Работил съм като драматург на театър. А драматург на театър значи абсолютно свободно време. Ако имаш работа, можеш да работиш 5 денонощия без да спиш в театъра, но след това ти си свободен, ти нямаш работно време, ти си свободен гражданин. Свободно време, това е най-голямата ценност на този свят, защото свободното време ти дава възможност да мислиш, без да мислиш за бит, без да мислиш за друго. Това е истината, това е тайната на моя живот. Ти а тези, които си гледат часовника и те в 8 без 5 да бъдат на работа, в 5 часа трябва да не пуснем. Тези, които казват, аз нямам капчица свободно време, какво аз бързам, това е най-жалко същество. Просто те си прехосват живота. Ми живота ни е даден, почнахме от там да завършим, живота ни е даден да мислим. Не случайно човек е единствено същество, което мисли с главата си. Значи ние трябва да използваме целия си живот да мислим, а не това, което другите животни. И другите животни се борят за съществуване, за хляб, да ядат, да се размножават. Не за това е пратен човек. Пратен е да мисли. Сега какво ще измисли с тъпата си глава, това е друг въпрос. Но това е основното и трябва да се знае от всички. Питам. Коя е последната пиеса, върху която работи Стефан Цанев? Последният поетичен сборник, който трябва да излезе и да види бял свят. Последната пиеса, която посветих на Доротея Тончева, това се казва Възражение на възрастна дама срещу художника, който и рисува портрет. Това е монодрама, която тя ще трябва да направи. И там е моето цяло виждане за изкуството, за поезия, за опера, за всичко. Книгата, която ще излезе, надявам се, точно тази, с която започнах, Небесна гледна точка. Това е една поема, съвършено нова, и където изразявам всичките си тревоги житейски, за които и говорим в момента. Да. Паметта изневерява ли ви? Не за сега. Не за сега. А помните ли поезията си? Низус или не? Не, никога не съм е помнил. Това ме успокоява, че никога не съм е помнил. Така че знаех се, като правихме рецитали едно време. Знае, бях научил вече на сила едно късо стихотворение и с него завършвахме. Така, петричани още помнят премиерата на Спасете нашите души, като после пренесох и във Варенския драматичен театър. И с днешна дата пак благодаря и моля за финал. Нека този куплет да прозвучи отново от Стефан Цанев, защото съм сигурен, че не го е забравил. Лейли, сега голямо изпитание. Нека да ви подложи ясно изпитание, защото за мен душата ми плаче за сняг, за бяло и чисто душата ми плаче. Тъй има една дума, нищо друго да не сте написали, това ми стига. За плаче душата ми, за бяло и за чисто. Да, това да кажа тогава. Тогава кажете го, седно, че не съм го казал. Душата ми плаче за сняг, за бяло, за чисто душата ми плаче. Ето, край, го забравих на дата. Така ли ще сложиме точка? Добре, ще се опитам да кажа онова, което си бях научил.
Значи, ако умра след дълго боледуване, не вярвайте, че съм умрял от рак или от туберкулоза. Червената армия на моята кръв е добре обучена. Но ако все пак умра, не търсете циан калий в кръвта ми, не търсете куршуми в черепа, не търсете нож в корема ми. Обърнете внимание на коленете ми. Ако откриете белези от пълзене, това е моята смърт. Готов съм да изригна с още въпроси, но си запазвам правото за следващото интервю. Да бъдете жив и здрав, неотразим, необходим. Казвам го от сърце и благодаря от името на армията телевизионни зрители, които ни гледат в момента. Благодаря много. Това ви предложих в Минути за култура. Уважаеми телевизионни зрители, разговарях с Стефан Цанев, поет, писател, драматург, невероятен човек.